Гледай сега, аз избягах от него, той дойде до нас. Айде да видим как ще се влезне тук. Колко се забъркахме. Независима енергия от Целзий. Датата е вече 6 октомври, петъчно ние, но зад нас има един камион, който носи 450 кг термопомпа вода. Отиваме към обекта да я разтоварваме. Сега интересното за тази машина и обекта е, че е много голяма, а трябва да е на време в една много тясна дупка. С стълби, с прегради и сме изработили специална шейна за тая машина, която е под наклон. С количка палетна отиваме до стълбите, някак си вкарваме отдолу тази шейна под наклон, машината по стълбите с лебедка и въжета, за да може така под наклон да пада по стълбите. Това е цялото нещо. Никой, съм абсолютно сигурен, че не го е правил. Отиваме да се борим с машината и с условията и цялото това нещо, естествено, само за вас ще бъде снимано. Тук виж как се избегава дървата лудия, бе! Вчера беше дълъг ден, доста бяхме изморени, когато се прибрахме и днеска малко трудно беше ставането. Продължава днешния ден да бъде все така натоварен, но днес няма да е толкова психически натоварен, отколкото физически. Как ще вдигнем тази термопомпа, ще го измислим някакси. Имаше доста приготовления за термопомпата. Те бяха едни рамки, те бяха едни стойки, едни колелца, едни лебедки, едни синджири и чудо. Да видим все пак. След което, с Янчо се прибираме в офиса, забиваме на компютрите, защото... Много работа имаме. Много работа на компютъра. Да видим как ще почнем деня. Тук е проблема. Сега ще стане работа. Ще стане работа? Охо. Количката ми! На така или да обърна наобратно? И това трябва да влезе ето тук. Айде да видим как ще влезне тук. Ето е, през тази капандура трябва... Ето вижте, Янчо за размер. Нали? Това е много малка капандура и оная голямата машина трябва да мине от тук. Да, бе. Не. Всъщност това не е капандурата. Янчо се успокои. Майко. Това са ни стълби, които са доста интересни. Тук имаме един хубав ръб и там трябва да я закараме някъде. А през това нещо, дали сме достатъчно умни да прикараме тази голяма машина през това малко пространство? Май не. Янчо залага, че е не. Аз залагам, че е да. Как ще мине това нещо през тук? Хайде да видим сега. Хайде. Може да закупите съответните инструменти от машини инструменти БГ. Той е с въжето вързано. Ние ще го вържаме, ще почнем да пуснем тук, ще почнем да отпускаме отгоре. Долния край колко ще се изтегли за сметка на горния. Това? Тук. Майко, колко се забъркахме. Има още много. Давай. Ето, дига това. Половин час. Още? Аз набрах скоро за хората. Ами по-плътно, няма... Дигайте, ти дигай се само. Дигай. Оп. Не да са отгоре, да направят корем, за да не се приплъзват. Дигаме нагоре. Дигаме и това трябва. Добре. Вие не сте долу, нали? Дай ми тази тръба.
Пускаме леко надолу. Чакай малко. Ето, я го завърти и го служи в средата. Бая, лошчета ще трябва. Първо насам, после нагоре. Супер. 3, 4. Ай, сега ще кажи. Сега трябва да махнем количката. То количката е лесно да я махнем, но там нататък. Или оттам нататък, айро. Трябва да я изправим, защото така не бива да стане. Оп, 2, 3, оп, 2, 3, оп. Сега трябва да я пускаме това край да стъпим направо на цимента. Значи дигаме с лоста и махаме количката. Дигаме количката. Идва Тира идва. Той е с две ремаркета. Кара се от професионален шофьор. Вие сега, аз избягах от него, той дойде до нас. Аз не иска да го казвам, ти го казвам. После Да. на мен ми приказват за какво приказвам така. Сега идва, двойно ремарке. Ето, освободихме тук всичко. Портата е отворена, склада не е пълен, защото Колето се е постарал. Да видим какво ще стане. Сега ми е малко притеснено, защото мотокара, който викаме от съседите, човека не си дига телефона. А пък камиона дойде и всъщност сега отива да обръща, но лошото е, че мотокара не е при нас. А Тира е доста пълен. Стоп! Давай, дръпня. Ще му плащаме гуми, Аз ще седа тук. Да не ме затисне само. Севте! Много ни е тясна портата, ще прощаваш. Какво стана стига? Тук отзад има един клон, дет, сега ще го резнем. Бута избута ремаркета. Трошача ме. Се занимавам тук. Веско, не вдига. Мотокар йок. А сега на ръка ли? Аз ще учупа. Майстор се. Звъна тя, аз извиняя на пожар, ма дойде камиона. Тъмън е влезнал. Дълги вилици имаш ли? Дълги вилици. Добре, ще бутаме какво трябва. Олекна ми. Много ми олекна. Изкара 50 лева майна. Бат ти беше. И Майкъл. Този и следващите такива, които идват натам. Да. Смаги. Яко ли чакам? Майна! То е хубаво, че Надя дойде си вземе тия работи, защото не знам къде щяхме ги сложим, ако нямаше място. То това беше. Ето го е нашето момче. Ние ще сме за противотежест, бе. Ние ще стъпим двамата с него отстрани, ще сме противотежест. Правили сме го вече. Да свалим количката. Кога да свалиме? Климатика ли? Количката. Я виж, ако го натиснеш, ще стане ли баланс? Става, качвай се и там, единия, другия тук да стъпва и го сваляме. Да, точно така. Айде, че няма. Айде! Качо, да не ме събориш. Майка. Няма къде стъпна тук, човек. Да, седна отгоре, ай. Не, бе, не дей. Какво да правим, защото тук ти потъва палета. Беги. Можеш да се качиш? Ай. Дигни още, ако можеш. Не. Чакай аз да я отра то край. Във въздуха ли е важно? Много е на кълъч. Въздуха, ама е много филм. Давай. Давай още малко, давай. Ай, една педия. Една перия, давай. О, пизда! Ай, чао. Това беше разтоварването.
Ето, добре, че човека влезна вътре. Склада в момента е бомбок. Чакай да отидем да видим. Бум, 2 рекуператора. Бум, климатици. Отзад има още. Там всичко е пълно. До там до края. Всичко е пълно. Ето.